Нека отидем заедно в Марк 8 глава и бих искал да споделя нещо с вас. Това наистина е една от най-важните глави в живота ми. И въобще не преувеличавам. Преди около 20 години преживях нещо много интересно. Всеки път, когато отварях Библията, винаги се отваряше на Марк 8 глава. Ако съм искал да отворя Псалми, винаги се отваряше Марк 8 глава. И това вече не се случва, разбира се. Нямало е гънка в Библията или нещо подобно. Просто се отваряше на Марк 8 глава. След като се е случило доста често, беше много странно за мен и си казах, може би трябва да прочита тази глава. И го направих. Бях много систематичен в четенето, имах дисциплина, започнах от Стария завет и завършвах с Новия завет. Четях Битие, четях на секции или апостолите и понякога препрочитам цялото нещо отново и отново. Веднъж прочетох цялото Евангелие в продължение на 10 години, постоянно и отново и отново. И открих, че всъщност се отнася всичко за Исус. И добре беше това, че прочетох това Евангелие. Понякога прочитам нещо като за развлечение. Все едно съм в някоя каюта за уикенда. Имам няколко любими места, на които да стоя, и едно от тях е Марк 8 глава. Има 8 или 10 стиха, на които обичам да стоя. И причината за това е, понеже тези стихове ме порязват. Проникват душата ми, докато чета, всеки път. Като меч с две остриета, който за да изцели, трябва да пореже първо. И трябва да приветстваме това порязване от Словото на Бога в душите ни, което всъщност придава и оформя, създава усещане за реалност, която не може да намериш никъде другаде. Помня един наш добър приятел, господин Милос, който сподели веднъж с нас. Представете си един човек, който стои пред мен, на около метър от мен, държейки меч, чието острие е опряно в гърдите ми. И този човек казва, ела. И можехме да видим как този човек буквално ходи срещу меча. И ние правим това, когато четем Словото на Бога. Отваряме Словото с Него. Не просто да прочетем за Него, но за да се свържем с Него. Марк 8 глава е тази удивляваща история. За мен това е относно обновяването на ума. Всъщност, даже планирам през лятото да ви прочита Евангелието на Марк, понеже за мен Евангелието на Марк илюстрира много добре обновлението на ума. И отново, аз така мисля, отколкото който и да е друг стих. Обновяването на ума е от съществено значение за нашата вяра. Във всеки един ден от нашия живот Святия Дух работи относно нашето обновление на ума. Причината е, понеже е заложено в сърцето на Бога да доведе този свят до Неговата воля. Защо обновление на ума? Заложено е в Неговото сърце да приведе този свят в Неговата воля. Какво се казва в Римляни 12 глава, 2 стих относно обновлението на ума? И не дейте се съобразява с този век, но преобразявайте се чрез обновяването на ума си, за да познаете от опит, що е Божията воля. Това, което е добро, благоугодно, немо и съвършено. Каква е Божията воля? За мен това е дефиницията, която Исус учи учениците си как да се молят. Да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хайде заедно. Твоята воля да бъде както на небето, така и на земята. И отново. Твоята воля да бъде както на небето, така и на земята. И така, какво прави обновението ум? Удостоверява Божията воля. Виждаме чудото чрез вяра. Виждаме чудото чрез присъствието. Но винаги можем да видим чудесата чрез обновяването на ума. Няма рак в небето. Казва, както на небето, така и на земята и чрез обновяването на ума. Вярата не идва от ума, произлиза от сърцето. Вярата не идва от стремежът, а от покорството и предаването, така че идва от сърцето. Но обновеният ум създава контекст за вярата, като бреговете на реката. Обновеният ум създава възможност, за да може вярата да тече. И така виждаме Исус, който говори на началникът и удивен от неговата вяра, когато му обясняваше как работи властта. Неговото разбиране беше обновено, което дойде чрез обновяване. Разбирането на авторитета беше контекста, което дава доказателство, че той е имал истинска вяра. Затова вярвам, че
Бог работи в нас за обновяването на ума ни. Преди около 2 седмици споделих с вас един пример за един шофьор на камион, което много добре обяснява ситуацията. Шофьорът потегля на товара. След известно време шофира на този товар започва да се намества. Затова се налага често той да спира и да затяга товара, понеже има разместване на товара. Колко от нас имат нещо разместено през последните 18 месеца? Ние имаме нужда малко да се затегнат нещата. Това е същото, което ще правим тук през последните няколко седмици. Нека започнем с Марк, 8 глава, и нека започнем да четем. 13 стих. И остави ги, влезе пак в ладията и мина на отвъдната страна. Но учениците му забравиха да вземат хляб и нямаха със себе си в ладията повече от един хляб. И той им зарече, казвайки: внимавайте, пазете се от кваса на фарисеите и от кваса на Ирод. И те разискваха помежду си, думайки: това е защото нямаме хляб. А Исус, като разбра това, рече: защо разисквате, за гдето нямате хляб? Още ли не разбирате, нито разумявате? Окаменено ли е сърцето ви? Като имате очи, не виждате ли? И като имате уши, не чувате ли? И не помните ли, когато разчупих 5 хляба на 5000 души, колко кошове пълни с къши дигнахте? Казват му 12. И когато 7-те на 4000 души, колко кошници напълниха с къши? Казват му 7. И каза им: не разбирате ли още? Това е частта, която чета доста често. Често ще отворя на тази глава и ще прочита 17 стих. 17 стих. А Исус, като разбра това, им рече: защо си мислите, понеже нямате хляб? За всеки мисловен процес, който започва с онова, което нямаме, ще трябва покаяние. Понеже нищо съществено не можем да положим на тази мисъл. Създава слаба основа на човешки разсъждения. Това прозвуча много добре. И така Исус им дава инструкции и ги предупреждава относно кваса. Кваса на Ирод и кваса на фарисеите. Има и трети квас в Матея 13 глава. Квасът на царството. Всички знаем, че маята е квас, който се вкарва в тестото. С жена ми имахме печка на дърва. Дори не беше печка за огрев. И имахме 17 години. И Бени ще прави домашен хляб и работи с маята и тестото. И понякога в кухнята беше толкова студено и тя го слагаше до печката с дърва, за да може огънят да активира маята, за да набъбне. Огънят винаги ще активира маята, която имаш в умът си. Винаги активира и показва онова, което е било насадено. И така, Исус ги предупреждава за два вида квас. Квасът представлява светското мислене. Предупреждава ги относно фарисейският начин на мислене и квасът на Ирод, или политическата нагласа. Ирод е политически дух. За него няма значение дали вярва в Бог, просто не пречи. Което звучи много познато в политическата среда. Няма значение, че вярваш в Бога, просто не го прави определящ фактор в политиката и така нататък. Религиозната система има Бог в центъра на всяко нещо, но е безлично и безсилно. То е образно, не рационално. А царството е противоположно и на двете. То е в центъра на всяко нещо и определя всичко според Неговото присъствие. Всичко е определено според присъствието на Исус Христос. Всяка стойност. Ние живеем в Него и сме това, което сме. И Исус предупреждава относно тези стойности на света, че може и ще те изведе извън реалността на Царството на Бога, която е най-голямата реалност, която съществува. Павел ни каза, че онова, което не можем да видим, е вечно, а това, което виждаме, е временно.
Царството на Бога не е ядене и пиене, не е нещо физическо. То е правда, мир и радост. Не се вижда, то е превъзхождаща реалност. Но мислейки от това място, ти дава съвсем различен подход към проблемът и в естеството. Мислейки с естеството те прави проси, който се надява нещо да нахуе ситуацията ти. Оставяме позицията на синове и дъщери, когато се молим от земята към Него, за да дойде да види проблемът ни. А Той все още се опитва да построи вътре в нас идентичност и предназначение, за да можем да използваме Неговото име и авторитет, да постигнем Неговите цели. Не е относно нашето царство или слава и успех, дори не е постигането на моите мечти. Ще последва всичко това, ако изпълня Неговата цел. Ако Бог не слуша молитвите ти, може би е време да му говори за неща, за които Той обича да говори. Просто послепис. И така, тези две реалности, политическият дух и религиозният дух, имат един припокриващ общ доминатор. Ако следвате писанията, ще видите, че те се повтарят отново и отново. И двете са тежко повлияни от човешкият страх. Фарисеите няма да отговорят на въпроси, понеже аудиторията ще се обърне срещу тях. Отказваха да отговорят на въпросите на Исус. Политическата система отказва да вземе еди си кое решение заради еди си коя група. Пилат трябваше да разпъне Исус поради тази политическа страна. Иначе те ще кажат на Цезар. Мотиваторът на много решения в тези две реалности е страхът от човека. И най-лудото нещо е, че те си мислят, че това е мъдрост. Страхът се маскира като мъдрост, когато има страх от болести или страх от човека. Няма значение. Страхът винаги ще намери нужната информация, от която има нужда, за да легитимира съществуването си. Страхът сам си се подсилва. Аз лично вярвам, ще се отклоня малко. Аз вярвам, сигурен съм, че всички ще се съгласите с мен. Всички имаме сили, но силите могат да се обърнат в слабости. Ще съгласите ли с мен? Дързостният Петър. Не винаги работи толкова добре. Но наистина работеше добре под господството на Исус. Ще съгласите с мен, нали? Окей. Страхът от човека, аз лично мисля, че започва, като влезе в сърцето, състрадание и грижа към другите хора. Но дявол започва да манипулира това, за да бъдем управлявани от дърът, вместо ние да управляваме дърът за Божието царство. Изглежда обръща нашето възприятие от състрадание и грижа за хората около нас в място, в което ние сме като затворници от мнението на хората около нас. Сега да се върнем към темата. И така, Исус говори на тези хора. Нека първо да отидем в края на историята. Той каза, когато нахраних 5000 и започнахме с 5 питки, и колко коша имаше остатъци? Те казаха 12. А когато нахранихме 4000, започнахме с 7 питки, колко коша с остатъка останаха? 7. Той искаше да ни каже, че когато нахрани многото народ, той започна с малкото храна и останаха най-много остатъци. Да започнеш с повече не означава предимство. Започни с повече. Това е перспективата на Уолл Стрит, не на царството. Ти си избран не заради силата ти, а заради слабостите ти. Вие сте избраните. Защо? Цяла вечност ще бъде използвана, ще гледаме животите си един на друг, с почитание и празненство, като отдаваме слава на Бога, понеже е по благодат. Ще го видим ясно, понеже е по благодат. Никой не е дошъл тук поради своята заслуга. Всички са тук по благодат. И това всъщност ще бъде мотивацията за хваление за цяла вечност. Ефесяни 2 казва, за да показва през идните векове премногото богатство на своята благодат. И така,
когато разчипах 5 хляба на 5 хиляди души, колко кошове пълни с къши надигнахте? Казват му 12. Нека отидем в 17 стих и ще се опитам да ви го обясня за няколко минути. Защо разисквате за гдето нямате хляб? Още ли не разбирате, нито разумявате? Окаменено ли е сърцето ви? Това е интересно, понеже преобразяването ни даде капацитета да виждаме. Йоанна 3 глава 3 стих. Ако не се роди някой отгоре, не може да види Божието царство. Внушението е, твоето преобразуване ти дава капацитета да виждаш. В този пасаж Исус казва, не виждате, сърцата ли ви са закоравяли? Никога не го е правил, за да ни засрами, или за да ни натрие носа, или за да се чувстваме безнадежни, но е покана за зрялост. По-скоро е покана за растеж. По-скоро откроява някои слабости в нашето разбиране. Какъв е проблемът в това? Ако погледнете в тази глава, ще забележите, че за втори път се умножава храна за тези 4000. Те отиват от преумножена храна в момента, в който в лодката няма достатъчно храна и са притеснени, че няма да имат храна за обяд. Защо размишлявате, че нямате достатъчно хляб? Защо концентрираш мисленето си на това, което имаш по-малко? Добре, нека ви попитам. Бъдете честни. Колко от вас имат свръхестествено снабдяване? Бог свръхестествено ви снабдява. И колко от вас след това свръхестествено снабдяване имате още един друг финансов проблем? И колко от вас са били със същия страх, както преди първото снабдяване? Ето, това е проблемът там, че нашето преживяване в свръхестественото би трябвало да ни научи как да мислим и как да виждаме. Когато ги попита въпросът защо размишлявате, но той не ги попита това, когато те бяха в първите си стъпки като апостоли и ученици. Той не би очаквал от тях да имат това съзнание, че Богът на невъзможното и нелимитирано снабдяване е с нас. Не би очаквал това. Но сега, когато са виждали 2 пъти преумножаване на храна, виждате, че чудесата са скъпи, понеже те изискват промяна. Чудеса, които са просто наблюдавани и аплодирани, но не променят перспективата, не са имали своето пълноценно въздействие. Би трябвало да променят начинът, по който се справям с някои ситуации в животът ми. След като веднъж си видял свръхестествено снабдяване, вече си изгубил всякакво право да се тревожиш за нещата, които нямаш. Халелуя. Скоро чух някой да казва, след като си видял свръхестествено снабдяване, изгубил си всички права да започнеш да мислиш над неща, над които нямаш. Чудесата са скъпи, понеже те изискват промяна. Всяка мисъл, която показва нещо, което няма, ще трябва да се отхвърли, да се покая за нея. Понеже ако построя нещо, ще се построи на пясък. Ще бъде построена на тази основа, която е слаба. Хора около теб ще аплодират и ще го нарекат здрав разум. Здрав, но в какъв смисъл? По разума на кое царство? Защо размишлявате и си казвате, че нямате хляб? Наистина ли не разбирате и не виждате? И тогава продължава и ги пита 3 въпроса. И казва, имате очи, но не виждате. Не знам за вас, но често съм в тази ситуация и аз казвам, не. Нищо не виждам. Знам, че проблемът е в мен, но наистина не виждам нищо. Но той продължава и казва, имате уши и не чувате? Може би чувам по-добре, отколкото виждам. Но има ситуации, в които не мога да видя. Виждаме сърцето, духа. Не говорим за очите. Тук не говорим за отворени очи на ангели. Това е прекрасно, но не е това. И това не е всекидневното виждане в сърцето на вярващия. Спомням си, че имах ситуация, в която трябва да се моля за този човек. Този мъж имаше проблем с гърба
И не можех да го видя с очите си, но го видях ясно в сърцето си. Имаше нещо черно на гърбът му и беше залепнало за него. Знам, звучи странно. Не го направи голям проблем, просто казах на човека, с който се молих за него: махни това от гърба му. Доста време работехме заедно и знаеха, че каквото и да ги помоли, трябва да го направят. Те просто се протегнаха и махнаха това нещо от гърба му, а той беше изцелен. Виждане и възприемане. Ето какво научих. Той казва: имате очи, не виждате ли? Имате уши, не чувате ли? Не помните ли? Първите две, повечето от нас ще почетем някой, който е свързан с дарът. Крис, например, има тази възможност да вижда. Той може да вижда неща със собствените си очи, което аз понякога така не мога да го видя, дори с вяра, но той го вижда с очите си. Това е дар. Понякога това виждане го насочваме към някой с по-специален дар, да чуват. Имат такава способност да чуват от Бога. Обичам да ги слушам, докато споделят нещо. И можеш наистина да виждаш как те чуват от Бога. Но запомнянето никога не е било свързано към този дар. Например, аз нямам този квалифициран по дара да виждам и нямам в този сезон тази функция да чувам добре, но винаги мога да си спомням. Псалом 119, 111 стих казва: свидетелствата на Бога са Твое наследство за винаги. Нека го кажем заедно. Свидетелствата на Бога са Твое наследство за винаги. Сега лично. Свидетелствата на Бога са мое наследство за винаги. Сега, нещо много интересно относно това. В този стих не се казва, че Твоето свидетелство е Твое наследство за винаги. Казва свидетелствата на Бога, което се отнася до всичко, което Бог е създал до момента, през цялото това време, е за да работи с хората. Тогава това означава, когато водата излезе из скалата за Израел, това всъщност е моята история. Това е моята история и е моето наследство. Има някои хора, които не се радват на своето наследство. Не го ползват и го оставят там, където имат дом, но не са оставали. И много от нас имаме наследства от Бог, за които някои от вас даже не са знаели, че са важни. Когато Исус минаваше покрай погребение и отиваха да погребат дете, а майка му плаче, тогава Исус с бащиното сърце беше дълбоко изпълнен със състрадание и той възкреси детето. Това е твоята история. Това е твоя история. Защо е важно? Понеже постоянно се в молитва върху свидетелството на Бог ни екипира с възможността да вижда. Ето как работи. Имам ситуации, в които се опитвам да видя нещо, но не мога да разбера за какво ми го. Опитвам се да чуя нещо, но не мога. Опитвам се да се съсредоточа и да се концентрирам, да видя какво ми говори Словото, но не мога, но мога да си спомня. Тогава спирам и си казвам: преди 2 седмици имахме свидетелство. Имаше изцеление на рак от панкреат. Един ужасен тип рак, който може някой някога. И веднага след това видях жена, която беше изцелена от амиотрофична латерална склероза. 2 от най-лошите болести. Да ви кажа, това е сезон за гонене на ужасни болести. Това е сезон. Откъде го взе това? Взимаме го от свидетелство. Определя начинът, по който помня, преди няколко години се връщаме от Нова Зеландия. Имахме време заедно с Уинки Пратни, който е прекрасен приятел и герой на вярата. Той получи удар и това ефектира голяма част от неговият мозък. И той обновяваше умът си и наистина Бог чрез това нещо го освободи и го изцели. Също така бях с Роланд Бейк, който имаше болест, която изяждаше мозъкът му. На рентгена се виждаше как неговият мозък умира. Двамата най-умни хора, които познават, Уинки Пратни и Роланд Бейк, двама интелигентни хора, които някога съм срещал. И двамата имаха проблем с мозъка, който щеше да им отнеме живота. И те бяха изцелени. И аз се връщам тук с самолета и си мисля в самолета: това е интересно. Бог трябва да изцелява умове. Трябва да го имаме за... Бог се е насочил върху травми на мозъка. И така, от това, което виждам, не с думи на мъд
Или ще ми разкажеш нещо и аз ще видя картината. Понякога просто го залага в сърцето, или да каже, че има вяра за нещо. Не ето, това беше да виждаш това, което прави. Аз го нарекох мозъчна травма. Имахме наш служител, който падна много лошо и не можеше нищо да прави с децата си или нещо, което да включва движение. Не можеше да седи в стаята, когато нещо важно трябваше да се дискутира. Просто се включваше паник бутона и той не можеше да функционира. Той беше тук, когато аз започнах да говоря относно такъв проблем. Отиде до тоалетната и той просто спокойно си постави главата до стената. И това активира неговата вяра. И беше напълно изцелен. Една жена седеше ето там с 2-годишно дете, порасна с баща, който ги малтретираше. Мъжът ги биеше. Детето беше бито като възрастен човек. Изкривена глава, не беше комуникативен, не искаше да разговаря с никого и някои от нашите ученици, ето там, положиха ръце върху него. На следващата сутрин детето влиза в стаята на майка си, което никога преди не се беше случвало, влезе в стаята и каза: "Мамо, вече съм добре." Виждате ли защо нахранването на 5000 и храненето на 4000 става диоптер, чрез който виждаме празната лодка, че е без храна. Начинът, по който аз виждам сегашното предизвикателство, би трябвало да ефектира възприятието, понеже ме кара да виждам нещата различно. И между другото, главата на това детенце на следващата сутрин беше абсолютно нормална. Как? Различни диоптери. Вижте, ако се молим за чудо, трябва да гледаме към Бога като към такъв, който само Той може да направи това. Трябва да променим нашия начин на мислене. Как гледаме на предизвикателствата и проблемите. Не трябва да пропускаме целта. И така, учениците на Исус бяха в лодката. Не можеха да избягат. А Той им каза: "Не виждате ли? Закоравели сърца ли имат?" Ако някога минавам през трудно време, две неща се случват. Едното е, имаме остатък, или както искате го наречете, през последните 18 месеца, и другото е, че имаме свидетелства, които постоянно ни се подават. Там има някои огромни чудеса, които някога са случвали. Други продължават да се случват. Рак на панкреас. Студентка пое отговорността за своята майка. 4-ти стадий. Трябвало да й направят скенери, да видят дали тя ще оцелее. 3 16-часови операции, които започват през юни месец. Но резултатите от скенера показаха, че вече няма рак. Никакъв рак. Дъщерята беше и дадена отговорност. Дистанцията беше огромна. Също така трябваше да преподаваме по Zoom и беше много трудно. Но чудесата, които се случват, дори в момента имаме много хора, които са се новородили само чрез изповядването, чрез нашите служби онлайн. Чудеса, празни инвалидни колички, хора се събуждат от ком. Имам приятел, който е видял 2 възкресения на мъртви и всичко това чрез онлайн служби. Велики чудеса се случват. Защо? Научаването да мислиш и да виждаш от Божиите хора в историята. За много хора тяхната история е срещу тях. Молил съм се 1000 пъти. И нищо не се случва. Или, да, молихме се за мама, но тя си отмина. Защо? Не трябва да се преструваме, че тези неща не са се случвали или не съществуват, но трябва да ги донесеме пред Бога, за да може Той да изцели мястото на болка и да го обърне в място на сила. Всяка загуба е трябвало да бъде място за отмъщение. Не вашето отмъщение или моето, но сам Бог трябва да покаже, че е силен.
Някой беше написал книга "Не се похабявайте". Не допускайте, когато преминавате през трагедия, да стои там и да ви издирва. Използвайте я срещу врага. Защо ще построите живот, който се формира от разочарование, от загубата, когато можете да го използвате да ви издигне в пробив? Казах ви, рак на панкреаса. Баща ми почина от това. 2 дни преди да почине, говорихме с Рик Джойнер по телефона. И ми каза, Бог ще използва това, за да ти даде 7 пъти повече помазание срещу тази болест. Трябва да ги донесете тези неща пред Бог. Нито аз, нито ти можем да променим нещо от това. Но можем да опитаме. Мога да стоя в правата посока. Може би не се движа бързо, но поне съм в правилната посока и се надявам. Донесете нещата пред Бога и кажете, Твоето име да бъде издигнато. Боже, Ти го вземи. Ти ще се смееш последен. Ти имаш последната дума в този проблем. И изведнъж започваш да привличаш истории. И изведнъж започваш да привличаш тези истории и тези новини относно това, какво Бог е правил преди и какво продължава да прави. Ще привличаш онова, което сееш и обичаш. И придаваш внимание. Направихме точно това преди 2 седмици. Служете човек, който обича слуховете между други 100 човека в бизнес и те природно ще се намерят с всеки, който обича слухове. Същото е и със свидетелствата. Същото е и със слово на вяра. Ще привлечеш онова, от което имаш нужда. Имате очи и не виждате ли? Имате уши и не чувате. Поне можете ли да си спомните? И ме довежда до този лист и аз казвам, да, не виждам добре. И слухът ми е ужасен. Съжалявам. Но мога да си спомня. Първите 2 са относно дар, но третото се отнася до желание. С какво бих искал да нахраня душата си? Моля се, през следващия сезон, всеки един в тази зала, всеки един от нас, да бъде като магнит за надежда и за вяра, за свидетелство, неща, които подсилват защо сме живи, целта на нашия живот, да бъдем валидни за свръхестествените неща от Бога, да не сме просто от време на време, да не сме като руската рулетка, когато казваме, например, може би е Божията воля, но 9 от 10 не. Сърцето и волята на Бога са за Божият народ. Знаем за насилието на Йоан Кръстител, което задържа онова, което беше обещано. Господи, моля се за това. Моля се да положиш милост върху всяко семейство. Помогни ни да намерим мистериозното върху нас история, от която имаме нужда. И помогни ни да ги носим като очила и да виждаме чрез Твоята история. Събуждане за нас в Словото, истинското съобщение, от което имаме нужда и сезонът, в който съм. Отче, моля се за всяка част от нашето семейство, онлайн семейството ни и тукашните семейства, да ни въоръжиш с очи да виждаме онова, което е било пред нас през цялото това време. Ако тези истории са истински и са от Исус, разбира се, че са, това може да представлява най-голямата духовна реалност в живота, но за коравялото сърце може да ме направи сляп за онова, което е пред мен. И често се молим, например, Господи, как така все още не си отговорил и не се направил чудо в живота ми? Как така? Когато точно пред нас е реалността, която изисква отговора, но сме твърде закоравяли да видим, че е пред нас, ние целенасочено се обръщаме и се връщаме към онези неща, които създават кора в нашите сърца. Какво казваш и какво правиш? И помогни ни да бъдем чувствителни към Твоят глас и Твоето присъствие в следващия сезон. Моля се в името на Исус. Амин. Докато четях тази сутрин, Библията говориш и каза, че Исус направи обобщение
И казва, каква полза за човека, ако спечели целият свят, но изгуби душата си? Каква е ползата? Каква е ползата, ако човек сбъдне всичките си мечти и всичките си желания, неща, които е мислил, но изгуби душата си? В този момент всеки човек би заменил всякакво преживяване, благословение, всичко, което има в живота си, за този един звук, който той казва. Добре и вярно си ми служил. Няма нещо, което човек да не даде за този момент, за тези думи. Вярвам, че Бог ни събира заедно и мисля, че не съм сигурен, но между 8 и 10 човека всяка седмица идват при Исус чрез онлайн службите. Но искам да бъда сигурен, че всеки един в тази зала знае какво да бъдеш опростен, да бъдеш доведен в семейството на Бога и да бъдеш следовател на един. И Неговото име е Исус. Ако някой има тук в тази зала, който да ми каже, Бил, няма да напусна тази сграда, докато не разбера кой е Исус и искам да ми прости, да има мир с Бога и наистина да бъда истински последовател на Исус. Просто вдигнете ръце, набързо, махнете, за да ви видя. Искам да дадем пълна възможност на всеки тук да даде това признание на нашия Цар и Господ Исус Христос. За всеки, който ни гледа онлайн, моля, напишете, че искате да предадете живота си на Исус и имаме пастори, които ще се погрижат за вас. Те ще се молят и говорят с вас. И вярваме, че това ще бъде ново начало и нов живот за всеки един от вас. Бог да ви благослови. Нека си изправим. Том, ела тук и им говори това, което иска да чуят.